Ти много повече се срещи от своя съперник. 25 победи и 20 поражения. За представляващия Германия състезател на 25 години. Номер 3 измежду боксьорите в своята тъгова дивизия в Германия. В същото време Градус Краус е с 8 успеха, един от тях с нокаут. Дебютът на Краус е на 1 юли 2014 година. Този Васимус Кьерло дори е с година по-рано. Начало на срещата. Категорията отново е 80 до 80 кг. Какъв старт само? Дали пък няма да стане свидетели на бърз нокдаун? Яростно начало. Най-вече това се дължи на Краус. Виждате с какъв ряз в играта си се опитва да борави той през цялото време. Няколко добри попадения трябва да отбележим. Срещу толкова опитен състезател, какъвто е Силвус Кьерло. Въпросът е колко дълго ще може да продължи в същия дух, в същото темпо и дали ще успее да разпредели правилно, коректно силите си във всичките лунове. Може ли да работи на такава скорост през цялото време? Видяхме поредица от апъркати в лицето на състезателя на Германия. О, ляво куше! Ляво куше за Краус. В същото време добра защита от него. Резки съдовете в тялото, което използва Краус. На моменти по-скоро напомня на представянето на професионален боксьор Градус Краус. Всеки момент, в който Силвус Кьерло направи крачка напред, незабавно за срещнато. Ето такива попадения. Сега в случая дясно куше. Лицето на Кьерло. Опитва се германеца да отвърне на удара. Създава такава възможност. Разбира се, че няма право да придърпва така към себе си и своя опонент Кьерло. В случая ми се струва, че беше принуден. А и също смятам, че не очакваше такъв старт от своя съперник. При засилката си за десната кушета, Градус Краус остави първо петата на левия крак и оттам черпи допълнително сила и вероятно увеличава по някакъв начин амплитудата на удара. Това обаче е изданическо движение, което може да бъде използвано от Кьерло, ако успя да го забележи. Тук вече само работата с краката не върши работа на Краус. Три поредни попадения за Силвус Кьерло. Изпита беше булата от устата на Силвус Кьерло. Разочаровани са от гола на нидерландеца. В момента, в който нямаше нужда да се стига до нещо подобно. Градус Краус не е съвсем изненадващо. Един от съдиите, алжирския арбитър, алжирския съдия, дава рунда в полза на Силвус Кьерло. Ла-ла-ла!
сякаш че е на инструктаж в момента Силвио Скиерле, въпреки солидния си опит. Да, нищо чудно да видим и нокаут от тази среща. Много смело е подобно становище, но виждате начина, по който двамата работят, боравят с ударите си. Най-вече градус Краунс, а в същото време Силвио Скиерле беше до такава степен изваден извън равновесие, буквален и преносен смисъл, че вече всичко може да се очаква и от самия него. Тежко попадение в тялото на Силвио Скиерле, което извади въздухово. Да се да замаскира, замажи ситуацията с Скиерле, но определено беше спрямо въздухово. Съдята почувства нуждата, необходимостта от това да се намеси. В случая, може би, нямаше нужда. Тъй като двамата са достатъчно активни, тук взаимна размяна на десна крошета. След това продължава атаката си, градус Краус. Попадане в тялото още веднъж. Интересно бие с тясната ръковица градус Краус. Нещо не речи в един момент, че ще атакува тялото. Качва се напрежението, разбира се. Една права в лицето на Силвио Скиерле и вече виждаме кръв в лицето. Пъркът. Дали ще изпадне гумата от устата на Скиерле. Отваряше лапо устата си в опит да поеме малко повече въздух. Лицето на Силвио Скиерле и продължава кърви устата му. Тясно крушение, тежко попадане беше това добър ескиваш на градус Краус, който сега с тяло отблъсква опонента си. Активно и за нас като зрители е когато двамата боксери решат да се раздадат. Вярно, че тактиката е голяма част от боксовата игра, но все пак когато виждаме такива срещи, няма как да изпитаме симпатия към двамата състезатели, които дават всичко от себе си, за да бъдат по-убедителните, за да вкарат повече попадения. Да видим сега съдиите. Единодушно решение в полза на градус Краус. Това означава, че Силвио Скиерле се нуждава от нещо специално в последния рунд, ако иска да не загуби тази среща. От към ребрата, след това крушета, а ако успее да завърши и се справи удари, както сега. Ето още веднъж комбинацията се пъркати. Решава Скиерле да го отблъсне. С един десен прав ще трябва да се погрижат за лицето на Силвио Скиерле.
и след кръвта, която се стича и костата вече, ако не греши, около 7. Избита гумата от устата на Силвус Кьерле, нещо, което предвидихме преди малко, че ще се случи. През цялото време е широко отворена неговата уста, така че рискът от изпадане на протектора е наличен. Силвус Кьерле. Тук обаче легът на правка в цвета. Съвета към Краус е да отстъпи назад. Нещо, което не видяхме от него в нито един момент от тази среща. Ако отстъпи назад, Граус Краус го прави и за да се засили и за контратака. Отново на серията от тъпъркати не можа да я завърши с дясното куше, което му се искаше. Трябва да внимава с циркаческите номера на Градус Краус, да не стане така 45 секунди преди край и само да си оплеска срещата. Трябва да куше в лицето на Скиеда. Дясно куше за Градус Краус. Още едно дясно куше. Удар между ръкавиците с лявата ръка за Градус Краус. Вече изглежда сякаш той е абсолютно уверен, че е спечелил. Чухте сигнала за оставащи 10 секунди, които вече изтекаха и тук някъде. Държеше не Силвус Кьерле да приключи с атака, да приключи с удар, но ми се струва, че и самия той не си вярваше, че е способен да вземе тази среща. Също така съм уверен, още веднъж казвам, че той не очакваше такъв старт. Единодушно решение в полза на Градус Краус от Нидерландия. Поражение за Силвус Кьерле, представляващ Германия. А ние сме вече на среща разстояние от поредната такава с българско участие.